Привет на всички, добре дошли в новото видео. Преди малко записах, но трябваше да си сменя обстановката. Тоест не да си сменя обстановката, ми да си наглася камерата. Не съм качвал видео от, може би, 4-5 месеца, може би не. Не знам, все тая, много дълго време. Причините са много, но не в това сега искам да задълбавам. По-скоро, даже всъщност не знам темата, на която ще говоря днес. Просто някакси го усетих, че искам да направя видео. Какво се случва, що се случва. Само гледам как котката в момента ми дъжка. Оборудването за камерата е доста фън. Едно от нещата, за които исках всъщност да говоря е какво се случи след топ surgery, т.е. след мастектомията. Т.е. какво се случи след мастектомията и в случая вече как се чувствам. Минаха юли 5-6 месеца всъщност са минали, което е нереално. Наистина е нереално, не мога да повярвам, че толкова бързо мина това време, защото реално последните 3 месеца горе-долу мога да тренирам на пълен капацитет. В момента не ходя на фитнес, но тренирам вкъщи, изцяло вкъщи, имам си дъмбели, купи си даже и лост, имам и ластици и даже мога да кажа, че в момента съм в най-добрата си форма, която някога съм бил, което е супер, нали? Но да, просто исках да кажа, че спрямо предното видео, което всъщност аз заснех едно видео, в което говоря, мисля, че беше нещо от сорта на 6-8 седмици след операцията. И там, нали, говоря по-подробно какво се е случило, как се е случило, докъде мога да си раздвижвам ръцете. В момента, примерно, мога да направя това без проблем, нали, без да ме стяга нещо или да усещам, че нещо не е окей, което е супер. Другото нещо е, че вече мога и да се набирам. Набиранията започнах, мисля, че преди 6 до 8 седмици, нещо от този сорт, защото преди това можех, но можех частично, само не, може би на 80% ми беше range of motion, но не на 100%, както е в момента, което, нали, е супер. Да, относно тренировките, работя си така, мога да тренирам на 100% и в момента най-вероятно ще ме въпроси, добре, как тренираш. В момента правя по 5 до 6 тренировки на седмица, като средно тренировките са ми между 30 до 40-50 минути в къщи. Главно са с дъмбели, но имам и 1-2 дни, през които правя само кардио със собствено тегло, без допълнителни тежести, което е между 20 и 30 минути. И отделно спрямо активностите ми правя по минимум 10 000 крачки, като в повече случаи са 13 до 15. Нали, на това се стремя. Да, това е относно активността ми, относно хранене, не знам дали това също би било интересно. Аз съм фен на Flexible Diet, т.е. ям каквото си искам, просто въпросът е да се вмъквам в дневните ми калории, но така или иначе в момента съм в дефицит, така че наистина фокусът ми е изцяло върху високопротеинови, обемисти храни, които наистина да ме засещат за по-дълго време, като главно ям. Всъщност, сега ще кажа какво ям като източник на протеин и искам само да вметна, че аз ям около 100-120-130 грама протеин и реално почти не ям месо. Причина е просто, не знам, последните 2-3 години в Германия спрях да... Не че спрях, но драстично се намали количеството месо, което ям спрямо примерно преди 3-4 години. Да, но главно ям протеинови пудингчета, скир, извара, кисело мляко, яйца, без яйца, няма ден без яйца. Какво друго? Да, сирене, моцарела, нискомаслена, всякакви такива работи и също протеина прах. Нали, това ми е реално структурата на протеините. Останалото са, както казах, много зеленчуци, много плодове и от мазнините. Сега съм леко обсебен с тахан. Прекрасно е това нещо. Просто преди години бях ял редовно от него и бях спрял и бях
преминал към фастъчно масло, обаче сега от фастъчно масло минах на тахан и това нещо е просто невероятно. Това е едното нещо, върху което исках да говоря. Второто нещо, за което искам да говоря, е относно миноксидил и понеже частично така през времето получавам някакви въпроси относно миноксидил, колко често се използва, как да се мажа, къде да си го намеря и някакви такива въпроси. Ще започна с това, че аз ползвах 3 месеца, след което направих пауза от 2-3 месеца, след това започнах отново 3 месеца и пауза. И мисля, че последната им пауза беше малко по-дълга, нещо от сорта на може би 5-6 месеца, през което време искам само да вметна, че през това време аз нямах никакъв прогрес относно брадата ми. Имам предвид, тя си расте очевидно, но просто на местата, на които съм имал някакви, не знам как е думата, но не толкова много брада, не се е променило. И в момента съм всъщност вече съм точно 1 месец на миноксидил отново и мисля, че има вече доста по-голямо подобрение, но да, това са мои лични наблюдения. Това е относно колко често по-скоро да се взима спрямо дозата. Другото е колко често се нанася, това е другия въпрос. Нанася се сутрин и вечер по половин капачка от тя капачката мисля, че горе-долу толкова, т.е. ето толкова е намазане сутрин. А другия въпрос е преди това мие ли си лицето и след това мие ли си лицето. Аз лично си измивам лицето преди това, все пак и тъкмо съм се събудил, така че на мен ми е по-окей, се чувствам по-добре, като си измия лицето, подсуша го и след това си намажа лицето с миноксидил. Не се маха след това, не се измива и доста бързо попива всъщност по кожата, така че това не е проблем. Същото нещо и вечер. Вечер измивам си лицето, намазвам се и забравям, че съм си сложил миноксидил. Да, това е. Така че, ако случайно имате някакви други въпроси, може да ме питате. Разбира се, но мисля, че това покрива горе-долу най-често задаваните въпроси. Третото нещо, за което исках да говоря, понеже днес, денят, в който записвам днес е 18 януари и онова нещо, което аз направих в Инстаграм, между другото, е това, че започнах да качвам стори след всяка една моя тренировка, която е между 30 и 40-45 до 50 минути. И целта на това нещо всъщност е да покажа на хората, че няма нещо като нова година, ново аз. Аз почвам фитнес от 1 януари или 2 януари, се тая, но тази ментална нагласа за аз почвам от първи, аз почвам от понеделник, аз ще изчакам да дойде новата година и тогава започвам. Не е смисъл. Аз тренирам от близо 10 години и почти не съм имал периоди, в които да не съм имал желанието да тренирам и то по принцип при мен това е начин на живот. Аз нямам проблем с това понеже сега работя по-скоро в home office и буквално бюрото ме тук в тази стая, в съседната стая тренирам, защото там са ми нещата. Нямам проблем, докато работя и погледна часовник и кажа, окей, след 5 минути отивам да тренирам. След 5 минути ставам, отивам тренирам, имам супер яка тренировка, всичко е 6 и си продължавам след това с живота. Нямам нещо свързано днеска да тренирам ли, тренира ли ми се, не ми ли се тренира. 95% от случаите най-вероятно, ако сте и начинаещ, няма да ви се тренира. В смисъл, това не е нещо, което си кажеш, как ми се тренира сега, направо изгарам от желание да тренирам. Не, това се случва, когато вече имате достатъчно опит и сте на по-напреднали и наистина, когато тренирате, вие сте достигнали на това ниво, което се кефите да тренирате. Просто виждате вече прогреса, мускулите са по-изпъкнали, по-стегнати сте и така нататък. Тогава да си кажете, няма такова да тренирам, много ми се тренира, тогава е много по-вероятно. И онова, което исках да покажа всъщност с Instagram стористо е, първо, това, че няма нещо като ново аз, нова година, нова година, ново аз, от сега почвам супер сериозно и така нататък. Не. Мисълта ми е, че мога почнете от 5 януари, все тая, мога почнете от 15 август, все тая. Важното е, когато почнете, да почнете с план. И този план да е, примерно,
Понеделник, сряда и петък ще тренирам по 1 час от 19 вечерта. Окей, супер, това е нещо реалистично. 1 час не е нещо невъзможно човек да отдели, например, а не аз сега почвам нова година 6 пъти в седмицата тренировки, тежки, 2 часа силова тренировка, 1 час кардио и вие се убивате. И реално това ще мога да правите една, максимум 2 седмици и това е. И това е проблем на много хора. Първо, че чакат новата година да започнат. Второ, започват с гръм и трясък, някакво много нереалистично погледнато. В смисъл, човек не си сменя изцяло начина на живота от днеска за утре така мащабно и с такива огромни усилия, които ще трябва да положи. По-добре е да си кажете, окей, започвам плавно, 30-40 минути, 3 пъти в седмицата. Това е напълно достатъчно. Примерно ще си кажете, окей, сега няма да ям толкова джънк храна, ще намаля джънк храната с храна, която е малко по-здравословна, примерно, или заместител на джънк храната. И така постепенно ще стигнете до момента, в който няма да трябва да си казвате и да се убеждавате нова година, нова аз. Защото това е булшит според мен. И да, това е другото нещо, което исках да кажа. И за финал, понеже това стана вече 12-минутно видео, доколкото виждам, за финал искам да кажа, че няма да започнете да виждате резултати и някакъв прогрес и да бъдете по-мотивирани, ако само си мислите това нещо. Няма как да видите нещо да се случва, ако не предприемете първата стъпка. Първата стъпка може да е 5 минути тренировка, 10 минути тренировка. Днеска да си вземете за обяд салата с пиле, примерно, вместо мусака. Нещо точно, нали, някакви малки неща. И просто искам да с това видео, другото нещо, което искам да ви призова, е това да поемете някакво, да направите първата крачка, наистина да направите, да извършите това действие. Дали ще просто да отидете до фитнеса и скажете, не искам да тренирам, излизам, или ще отидете до фитнеса и ще 5 минути ще направите кардио, 10 минути все тая. Просто да го има това действие. Дори ако още не сте на този етап, в който вече отидете в фитнеса и тренирате, да си напишете целите. Ама наистина така да седнете с вас 10, 15, 20 минути и да си напишете какво искате да постигнете следващите 3 месеца, примерно. Да си зададете наистина въпроси, които да ви подтикнат да се замислите. Какво не ви харесва във вас в момента, какво ви харесва във вас, какво искате да промените, нали, след до 3 месеца, как искате да изглежда живота ви след 3 месеца. Нали, някакви такива по-краткосрочни цели може да си поставите, но мисълта ми, призива ми е да действате и да не чакате да дойде следващата година и понеделника, и вторника, и така нататък. А наистина, ставате и действате и резултатите от действията ви ще дойдат. Нали, то всъщност ще дойдат и от бездействието, така че после да не се оплаквате. Но да, това от това видео. Надявам се да ви било от полза. Най-вероятно ще направя темплейтчета за коя тема, от коя минута започва. И да, благодаря, че слушахте и гледахте. И се надявам да има в бъдеще още видеа на сходни теми. И да, това е.